О, мангал ли си? Къв си? Не, фра... Не ти разбирам, бе, с този диалект от кое сяло си, бе? Кажи, бе. Абе, ти пълнолетен ли си? Криеш се тука да пушиш, нали? Абе, позеленяхте с тая трева, бе, позеленяхте, бе. Майка ти и баща ти знаят ли къде си? Аз НЛО. Кое? НЛО. Аз съм НЛО и идвам смир, мир. Батерия китайска. Сори. Оле, майко, извънземно дойдоха. Дойдоха, бе.